Един е вътре тука, другия е горе. Ехе, двама са. Едва. Тука в моята къща има един. Излиза. Още един едва. Два. Нямам оръжие, вато. Аз намерих ги, че ама. Фивчо идва след мене. Вътре ли е то, скъде? Ами не го знам вече дали е вътре. Вътре. Чувам го. От тая страна излиза. Мисля. Да. Да. Даунама. Точно отпреде сградата е. Където е Джеси Мика, отпреде. Сега отива от другата страна. Той Озмо май не е тука пак. Някой да ма дигва. Отзаре има с... Да, той оттам станал. Къде дори, бе? Аре, бе! Къде е? Даунаха. Даунат. Ето е даунат. Там айде. Къде го даунат лово? Това се е до стената. Не е до... Краста. Рейк.